Здравейте, приятели! В ежедневието си всеки един от нас се бори със своите страхове, с безпокойството, с стреса и буквално ежедневно сме подложени на тези негативни фактори. Затова в днешното видео реших да ви дам 7 трика, с които да овладеем страха и безпокойството. Страхът и стресът имат положителна и отрицателна страна. Понякога те могат да повлияят положително и да спасят живот. Когато сме, да кажем, в някаква ситуация, която застрашава, да кажем, нашия живот или живота на нашите близки, обикновено в тялото ни започва да се отделя по-голямо количество от хормоните адреналин и кортизол, което е хормон на стреса. Участява се дишането, повишава се кръвното налягане. В един вид тялото се подготвя да се бие или да бяга. Тоест ставаме по-силни и по-издръжливи. И в такива кратки ситуации обикновено страхът и стресът ни помагат да се измъкваме от такива непредвидени ситуации. Когато страхът и стресът са ежедневни наши спътници в живота, те могат да имат негативен характер. Преди време бях чел в една книга, че в тези моменти, когато организма, за да се предпази в такава стресова ситуация, отделя повече от хормоните адреналин и кортизол, той го прави за сметка на други важни хормони, които влияят благоприятно на имунната система. Т.е. когато дълго време сме изложени на такива стресови фактори, то е за сметка на имунната система. И когато е отслабена имунната система, ние боледуваме по-често, вероятността да се разболеем от нещо е по-голяма. Затова днес ще ви дам 7 трика как да намалим и преборим страха и безпокойството. Първото нещо, което ще започне, е, че трябва да го приемем това нещо, че ще има моменти, когато ще има доза страх, когато ще сме неуверени от това, че не знаем какво ще се случи в бъдеще, нали, когато започваме дадено начинание. Нормално да има някаква лека доза страх, не знаеки как това ще се развие в бъдещето, и това е напълно нормално и трябва да го приемам, че страха не винаги е лошо качество и даже понякога страха може да спаси живот, защото представете си, ако всички живеехме на свят, в който всички бяхме безстрашни, безразсъдни, тогава щяхме да поемем много ненужни рискове. Примерно, абе, тази скала ме кефи колко е висока, искам да скоча от нея във водата, но не знаем на дъното дали няма някоя скала, дали не е плитко и така нататък, и може да ни коства живота. Така че понякога страха ни предпазва от това безразсъдно да предприемаме някакви рискови, изпълнени с адреналин начинания. Така че страха понякога е хубаво нещо, трябва да го приемем, но не трябва да му позволяваме да е постоянна част от нашето ежедневие. Не трябва да му отдаваме толкова голямо значение. Постоянно да живеем в страх. Това не е добре. Когато позволите на страха да наделее, да живеете в страх, да предприемете каквото и да е решение от страх, от провал и така нататък. Другото, което по-скоро притеснява хората тук, е, че когато са неуверени, когато се страхуват, не знаеки какво ще се случи с тяхна кауза, която са започнали даден бизнес, сменили са работа и така нататък, те се притесняват, че хората виждат този страх в тях, тази неувереност, но тук веднага ще ви кажа, че това, ако не позволите, няма да се види в околните хора. И тук веднага ви дам един пример. Преди години, когато започнах YouTube канала, си правих видеа с едно GoPro, което имах, и един дрон, и си ги качвах в YouTube канала. Помня, че тогава един местен хотел се свърза с мене, помолиха ме да направя видео реклама за техния хотел. Първата реакция в мене беше, че се появи една тревожност, един страх, че не знам дали ще мога да отговоря на техните критерии, на техните изисквания, и не бях сигурен дали искам да откликна на тази тяхна молба да заснемем това видео. Естествено, тогава говорих с един мой близък приятел, който знам, че имаше към този момент някакъв опит с фотография, към този момент имаше един фотоапарат, и говорих с него и го питах, а искаш ли заедно да го заснем това нещо. Той с една лекота, с увереност каза ми, да, хайде да го направим, ще се справим, какво толкова може да се обърка, най-лошото, което може да се случи, нали, да не се справим и да не ни платят и така. Той ме надъха и мотивира да го направим, да преборя този страх. Сигурно и в него може да има някаква доза страх, но той не го показа. И това, че не го показа, ме накара да му повярвам и да повярвам в себе си. Но гаранция, сигурно е имало някаква неувереност и в него. Сигурно и в него е имало някакъв страх, защото си спомням, че вечерта, преди деня за снимките, ние трябваше да пътуваме от София към родния ми град. И той каза, до сега не съм правил снимки вътре на стаи, защото ние трябваше да правим освен видео, трябваше да снимем и снимки на самите стаи отвътре.
вътре, вика, не съм снимал от сега стая вътре, не знам как става. Установих, че той баш няма точна идея какво трябва да направим, аз също нямах идея с какво съм се захванал. И вечерта буквално седнахме да четем как се правят снимки на стаи, че си има специфичен похват, че се снима с статит, с три различни експозиции, накрая тази снимка се обединява. И това го разбрахме вечерта преди да отидем на снимките. Но както и да е, надъхахме се, повярвахме си, казахме си какво най-лошо може да се случи, най-лошо да не им хареса и да не ни платят. Голяма работа, за нас това ще си едно приключение. И така приборихме страха към онзи момент, заедно може би си давахме и кураж. И след като приборих този страх в себе си, оставих креативността в главата ми да работи. И успях вечерта преди да заспя да измисля и сюжета, сценария за видеото, което ще заснеем. Като бяхме на място, вече успяхме да заснеем и видеото и снимките. Тези, които ни помолиха да заснеем видеото за хотела, много го харесаха. Но искам да кажа, че понякога ще го има този страх, просто трябва да го преборите. И в момента, в който преборите този страх и си кажете какво толкова може да се обърка, тогава оставяте наистина разума ви да мисли по-креативно. Да кажем, било то, както в моят случай да заснем това видео, да започнете нов бизнес, да смените сферата, в която работя и така нататък. Винаги ще има страх, просто трябва да го приемете това нещо и се опитате да го преборите и си кажете какво толкова може да се обърка. Следващо нещо е, че на никой не му пука за вас. Много хора изпитват страх от провал, изпитват това безпокойство, защото си мислят, че другите ще ги сочат с пръст, ще им се смеят, като се провалят, ако не се получи така, както са го замислили. Примерно, не отиват да заговарят момиче в бар, защото мислят, че тя като го отреже, ако евентуално го отреже, отстрани всички ще го зяпа, ще му се предсмиват и така нататък. И точно поради тези страхове хората не предприемат никакви действия. Тук е момента, в който ще ви кажа, че на никой не му пука за вас. Всеки човек е станал толкова егоистичен в днешно време. Огледайте се около вас, какво става, когато човек влезе в социалните мрежи, какво гледа първо, когато е качил нов пост, той гледа колко лайка е събрал. Хората сме станали толкова егоистични, егоцентрични, вглъбили сме се в нашите собствени проблеми, всеки си има проблеми, всеки мисли какво мислят другите за него, какво си мислят другите, ако той направи това или онова, че няма време изобщо да мисли за вас и какво ще се случи, когато вие се провалите. Ако се провалите, те дори няма да разберат, че сте се провалили и така нататък. Тоест, това не трябва да поражда излишен стрес и излишно безпокойство във вас. Какво ще кажат другите? Не трябва да ви пука изобщо, защото в повечето случаи те изобщо не им пука. Те гледат себе си, както казах, на никой не му пука за вас. Следващото нещо, което може много да ви помогне, е спортът. Винаги съм казал да спортувате, защото спортът тонизира. Спортът помага да изразходите излишната енергия, негативната енергия. Много често ми се е случвало, когато, примерно в края на работния ден, нещо се напрегна от работа, отивам в залата, забравям за проблемите, просто сядам на лежанката и там слагам килограмите и цялата енергия, която се е насъбрала, негативна ли е, каквато ще да е, просто си я изкарвам на желязото. Може примерно да излезете да се разходите сред природата, имаме толкова красива природа в България, толкова много планини, уикендите, излезете сред природата, спортувайте, излезете в някой парк, потичайте, разходете се, т.е. трябва да има движение, трябва да има спорт и това ще ви помага по-лесно да борите стресови ситуации. Също така това ще ви дава една увереност. Между другото, аз преди да започна да спортувам още в ученическите си години, бях неуверен. Ходех прегърбен, наведен, неуверен, но в момента, в който започнах да спортувам, изградих някаква мускулатура, изправих си стойката, започнах да обличам по-прилепнали дрехи, придобих увереност и виждам как ходя вече по-уверен. И между другото, така, че хора, които спортуват някакъв спорт, са по-скоро склонни да предприемат някакви рискове, да не ги е страх да предприемат някакво ново начинание, да започнат бизнес и така нататък. Затова наистина спорта ще ви кали и физически, и психически. Следващото нещо е да си назовете някаква сума, която ще ви даде някакво спокойствие. Човек трябва да има заделени пари, които да го подсигурят поне за 6 месеца, ако остане без работа. Но нека да го намалим това и на 3 месеца. Да кажем, примерно, ако ви трябва 2000 лева за да изкарате месеца, значи ви трябва около 6000 лева спестени в банковата сметка, за да живеете спокойно, да знаете, че ако не дай си Боже, се случи някой непредвиден разход, можете да го посрещнете. Ако не дай си Боже, утре останете без работа, да знаете, че имате 2-3 месеца да си намерите нова работа и да не се подлагате на излишен стрес, защото наистина липсата на пари може да доведе до голям стрес и всъщност липсата на пари е и много чест повод за скандали,
между двойки и така нататък. И много хора си кажат, лучше то хубаво на думи, нали да имам някакви заделени пари, ама как да го направя. И не веднъж съм правил видеа по тази тема, как от човек, който живее от заплата до заплата, започнах да спестявам, да инвестирам, да си позволявам да пътувам и да мисля вече за по-големи неща в живота си и така нататък. Така че не е нещо невъзможно, просто ще трябва да имате някакъв сайт хъсъл, както се казва, ще трябва да намерите втори източник на приходи, ако първия не ви стига да спестявате, ще започнете временно втора работа, докато заделите тези пари буфер в банковата сметка, или ще смените работата, ще започнете някакъв бизнес. Винаги има начини и решения, просто трябва да го поискате и да го направите. Но да, когато имате, да кажем, някаква спестена сума пари, както се казва, бели пари за черни дни, това ще ви даде едно допълнително спокойствие, че ако ви се наложи някакъв непредвиден разход, можете да посегнете към тези спестявания, за да си разрешите временните проблеми. Другото нещо, което ще намали стреса в ежедневието ви, е когато спрете да чакате. Какво имам предвид? Тоест, решили сте, че искате да направите нещо, но започвате в последствие да го обмислите. Бе, я да помисля този аспект, този аспект, този. И постепенно във вас се появяват едни страхове, едно безпокойство и започвате да мислите, ами ако се случи това, ами ако се проваля тук, ами ако се проваля там и така нататък. Това поражда един излишен стрес, това поражда едни страхове. Затова моят съвет е да действате, да не се страхувате толкова от провала. Да, най-вероятно понякога ще се проваляте, но пък като се провалите, нали, ще ви че не е чак толкова страшно и ще изградите, да кажем, имунитет към провалите. Тоест, когато ви хрумне нещо, опитвайте се да действате веднага. Да, можете да обмислите най-основните неща преди да се захванете с това нещо, но не премисляйте прекалено дълго време, защото с времето обикновено се отказваме, страховете надделяват и не предприемаме нищо. И много мъже изпитват страх и безпокойство, когато трябва да заговорят дая на жена, защото те ги е страх точно от това отхвърляне, от отказа, и поради тази причина те не предприемат нищо. Затова има едно правило, наречено 3 секунди. Тоест, като видите красива жена, броите до 3 и тръгвате към нея да я заговорите. Тоест, не оставате на мозъка да измисли 15 000 оправдания защо не трябва да я заговорите. Действайте моментално. Виждате красива жена, отивате и я заговаряте. Няма какво да го мислите. Най-лошото, което може да стане, е да ви отреже, но ако не отидете да я заговорите, шансовете ви са 0 така или иначе. Следващото нещо е прогресивно да борите страховете си. Всеки един от нас има някакви страхове. Както тук що отбелязах, някои хора ги е страх да заговарят жени. Други ги е страх, примерно, да попитат шефа си за увеличение на заплатата. Трети ги е страх, примерно, да спазарят дадена цена. Примерно, отваряте, да кажем, OLX и гледате там, че някой продава нещо, което сте си харесали за 100 лева. И от страх от отказ вие няма да го попитате дали би ви го дал за 90 лева, за 80 лева и така да си спестите примерно 10 лева. Това, което ще ви посъветваме, лека по лека да борите страховете си, един по един, защото е ясно, че в нас има страхове и трябва да ги преборим. И помня, когато се учих да плувам, най-страшното нещо за начинаещ пловец е, когато под себе си знае, че няма дъно. Той може да плува, но в момента, в който знае, че няма дъно, се паникьосва. Това помня, че бяха моите страхове, като бях дете. Баща ми към онзи момент беше по-висок от мен и примерно като бяхме на море на почивка, просто го виждах как се засилва с една усмивка от плажа към мене и аз знаех какво следва. Просто мурваше се, хващаше ме, аз, разбира се, се опитвах да бягам в някаква посока, но той ме хващаше под вода, завличаше ме надълбоко и ме пускаше да плувам към брега и той естествено плуваше след мене. Но така приборих този страх, така ме научи да плувам, като ме накара да се срещна с този страх. Да знам, че отдолу под мен няма дъно, но ще се справя. И с негова помощ аз успях да преборя този страх от дълбокото. Страховете много често ще се оказват наистина безпочвени. Например, когато искате да стартирате собствен бизнес и ще има много акота, ама ако стане това, ама ако стане онова, не може да живеете в такива страхове и акот. Ако стане, ще го мислите в момента, в който се случи. Но предварително не дейте така да започвате с ако стане това, ако се обърка онова, ако еди какво си, ако еди що си. Не е нужно, това допълнително поражда само излишен страх, излишен стрес, безпокойство и така нататък, което е напълно излишно. И последното нещо, с което ще завършим, е да се фокусирате върху днес, днешния ден. Не мислете за миналото си, не предавайте толкова голямо значение на бъдещето си, което казах и преди малко, ако стане онова, ако стане това и така нататък. И също така не се фокусирайте и дръжте здраво за миналото, защото понякога на база на минали действия в нас се поражда ни страхове. Примерно случило ни се нещо в миналото и сега си мислим, че ако го направим пак това нещо, ще се случи същото нещо. Примерно аз една зима помня като студент на 20-21 години, беше зима, валеше дъжд и аз викам, щом вали дъжд, значи е над нулата.
обаче долу имаше сняг, който при падането на капките дъжд се заледяваше. Просто не го предвидих това нещо. На един момент по-рязко натиснах спирачката, колата се завъртя и излезе от пътя, за щастие нямаше дървета. Се размина без инциденти нито за мен, нито за колата. След това се породи един страх в мене да карам зимата и помня една зима, пътувах си към София, имаше голям сняг, не бяха изчистени добре пътчета и аз просто, изхождайки от това минало, карах по-бавно и бях направил колона зад мен от коли, точно от страх да дам малко повече газ. Това бе породено от този страх, който имах в миналото, казваме, ако пак се случи така нататък. Но понякога трябва да ги преборим тези страхове. Това понякога наистина е много трудно. Примерно имах хора, които са, да кажем, са участвали в някакви катастрофи, след това не искат изобщо да сядат, да шофират, изпитват тревожност, когато се возят. Но според мен такива ситуации трябва да се обърнете към професионалист, защото, както казах, трябва да се преборят тези страхове. Не можем да живеем в страхове. Защото с годините страховете ще се увеличават, защото ще имаме доста минал опит, че се случват ли някакви неприятни неща и на база на това не можем да живеем в постоянен страх. Няма как, трябва да борим страховете в живота си, ще се налага да вземем важни решения в живота, ще има някакви страхове, особено да кажем, когато ни предстои нещо голямо като сватба, първото дете, покупката на жилище и така нататък, ще има опасения, но много хора около вас огледат, те се показват, че няма нищо страшно, купуват си жилища, продават ги, пак купуват, имат по едно, две, три деца. Женят се, развеждат се, пак се женят и така нататък. Тоест няма нищо страшно. Не дайте да живеете в страх и стрес, защото това не е здравословно за вас. Надявам се, че съм ви помогнал и съм ви надъхал да започнете да борите страховете си. Ако е така, ударете един палец нагоре, абонирайте се за канала, ако все още не сте. Чао и до следващия път!